Така, здравейте хора, аз съм SSV и днес ще играя NBA 2K16. Така, добре, закупих се PlayStation Plus, както бях казал в някои предишни клипове. И точно сега видях, че ако имам този PlayStation Plus, мога да си купя играта. Мога да си я взема безплатно играта и си я взех. Така, ще започна с My Career на играта. И добре, давайте да започваме My Career. Тук някакъв игра... това е Майкъл Джордан. Добре. Сега, чайте, не съм сигурен точно какъв да съм. Shooting guard ли да съм? Център не. Power не. Май съм Shooting guard. Каквото е scoring style. Бала. Окей. Да знам. Аз да знам точно, нали, тук как се води с височината, още е някакво по-лесно, всякакво трябва да е ти момента, съм 1,68 м ли? Я видим, ако стане някакъв такъв, мога ли повече? Ето, че мога, но... Мисля, че така е добре. Така пък ме връща на 6,5. Нали, тук може някакво и до 8, тейче. Теглото да я знам сега, колко наистина аз нямам на идея какво е пак това LBS, точно как се смята за това. Номер 56, не, ще бъде номер 35. Номер 35. High School, аз знам кое училище наистина. Добре, те са малко Parkside Dragons. Наистина, тук не знам наистина. Fairfield Tornadoes, не. Може би и това Midtown Bulldogs. Това не мога да произнеса точно. Аз съм, това е за ръцете, аз съм десничар. Dominate, Dunk, Hand, Elton, Left, Right. Ще кажем Елитър, не е точно така, но... Ейтър де, аз пак Елитър. Сега какво е? Wingspan. Това е сега... Колко ми е дълго тялото, краката, такива, значи. Те ще ги дигна с по едно само. Добре. Значи тук... така, 25, добре, ще включа субтитрите. Давайте започваме. Така. Добре, чайте се, значи... Are you sure to want to begin my career? Settings, yes. Да. Трябва, добре, сега съм заради 3, 2, 1, 0 и започваме с My Career на NBA 2K16, така. Това е нещо за създаване в момента, това е нещо като създаване на играта ли, някакви прототипи, не съм сигурен точно, те май не са баскетболисти, как гледам. You too, Victor. Now you know I don't like the idea of these early morning workouts. Добре, тя сега. You need your rest. Alright, Pops, I Момента да know. го Got покажат. it. Swish. Man, that was your line. My bad. Cut. Бе още някакъв, който то съм... This year, NBA 2K16 will take a new добре. approach to your Има my career story. добре, иначе има нова кариера, всъщност казвам, не съм гледал на нея въобще. Нищо не съм гледал за кариерата на NBA 2K16, никакви клиповчета, малко на генерал менеджер, мод, но за My Career нищо не съм гледал, това ще ми е доста интересно. Да, тук ще започнем от училище,
Всъщност if това you're не willing to започва ли put in с work. всяка кариера, Let май, me tell you a story. на NBA. Shazam! Step into my world. Добре, Where you? сега този е в играта в момента. See what it's like to be the next Wait. NBA phenom. The next Този не е моят герой. frequency Ето го моят. AKA freak. This is Ето така изгледа моят герой. Мисля, че трябваше още малко да го оправя, ле. Но дай сега. Вече нищо. ДБК Спортс представят. Дето отдолу не знам, защото... Да, така се казва героят ми, дето излиза това Майкъл Алварес. Така се казва героят ми. Не знам, нека просто ми хареса името и ще да използвам него. Добре, сега съм на тренировка. Опа! Айде една тройка. Май малко пристъпих, ама нищо. Ей, още една. 32 years and they both still at the post office. Mom selling stamps, pops delivering the mail. Айде още една тройчица. Да феновики. Найс. Какъв този е? Моят герой направо живота е как ги вкарат тези тройки. Човека без проблем си ги вкарва. А така и някакъв този човек ще им помага да ми дигне скиловете ли? Че не разбрах. Добре, героят е по-висок, отколкото очаквах. Аз си че ще е някъде колкото е този. Високо. It's a cracker, Don. You already changed your breath? Ah, see, that's my new mouthwash. Distilled. Oh, you got jokes early in the AM. You too. Така, добре, продължават си говорят. Те двамата се карат явно. Не явно се карат, бе. As you already know, I'm an upright citizen with high morals and values. Майка, колко ми по-голяма, брат. Ръката от неговата. Nah, I'm gonna catch y'all at the cafeteria for lunch. Son, that's at 12 noon. Yeah, and I'm gonna take a little nap, you know, so I'm well rested for them afternoon classes. Сега ще играем едно в едно. Nah, son, hey, you want your boy in class nodding off head on the desk? Къска този Вик Ван Ли, ле. Ти име, бе. Вик Ван. Why didn't you just go to bed? Сиси. Sleep at night. Freak, you believe this? Да, това не знам, Сиси се произнася как. My doctor said that my biological clock is all turned around. You know, like up is down, down is up, left is right, right is left. Wait, how to... You know what, it's all good and Ей, good. към чека, май се обърка нещо. Нещо на мен пише фрик, фрик. Нямам си на идея. You know what? If you use your imagination, it tastes just like your mom's prime rib. Бе, тук наистина доста интересно начало. I'm saying, Все пак, то колко да е интересно в момента, нали, пак само как късцени има. В момента. Ама ще играя с това едно в едно, аз поне така мисля. oh, that's alright. And why is that? Because you keep forgetting, I'm an FOF. And do tell, what is the FOF? You didn't tell her? Yo, my dearest dear, a friend, a freak. Добре, ще ми пише фрик, какво трябва да е той. Please. Alright, hurry up. Май, аз съм нещо като приятел ли. Как казах уж. Know me, I'm gonna be there. That's exactly it, Vic. I know you be. Значи ми викаме Вик. Не ми, Вик ще му викаме, значи. Вик Ван, танка беше това. Добре. Тя го сейфни, 0%. Добре, тук не знам дали се вижда, но получи някаква награда. Пише 1, 2, 3 Swish. Което не знам за какво е, не го прочетох, после ще я видя. Welcome to MyCourt. Добре, Here you'll have an welcome to opportunity my... between games to upgrade your player or work on your shot timing and dribble moves. Not only that,
Your MyCourt is fully customizable through the 2K Okay. Sports Store. You can invite your friends over Dobre. for private games or to meet up and hit the 2K Pro-Am courts together. What will you do next? Добре, и време започваме с тренировката и тук е на Advance би трябвало. First game ли? Това е в училището ми, аз нали там избрах. Да, Midtown Bulldogs. Се върти. Living the Dream, a Spike Lee Joint. Той са някакви създателите май. Тук пише горе за мен какво става в училището. Да. Гледам тия неща, няма ли да ги правят сам, няма ли аз да се ги изиграя. Той, които ги разказаха в момента или. Добре, сега играем на наш терен, доколкото виждам. Тия, да, със сигурност тя с бялото трябва да сме ние. Проблем. Айде уния двамата, Вик Ван и Сиси. Ако ти още според нас е Сиси. Дай сега да почваме. Айде, дайте да започваме. Какво гледа само към мажоретките. Той какво е? Някакви награди, Де съм Азия, много пропуснаха. Аз съм вътре. Поставаш да скачам или? Не. Его, Hours. Оп. Чакай. Ти нападеш, да направя само на пауза. Бе, давайте. Оп. Сега тук малко странното е, изиграх един или два мача на играта, но малко по-гадни са контролите от на NBA Live 16. Ай, аз си го пазех, бе. Много гадно смени. Аз къде съм? Някое свободно място на мен. На мен. Его, сега ги правя. Оре, бе. Его! Отбележа. Дайте мъжури, кайтка нещо задно салто, малко пирамиди, нещо. Ня. Ей, аз съм много добър. Що ми пише отзада името, бе? Само пише номера отпред Bulldogs. Няма пари просто за имена. Той фаул има супер. Аз се заговорих и не разбрах. Добре, сега. Тук трябва да го оцеля. Добре, горе-долу. Тук долу в краката ми има едно кръгче, в което е там. Не мога да ви го обясня точно, гледайте просто. Чакайте, те я взеха. Боже. Че в момента не съм на себе си. Пак съм аз. Какво става на първия ми матч? Просто ги цепя. Чакайте, не. Абе, аз къде скачам, бе? Не съм зле. Пак. Аз пробивам. Изстрелям. И някакъв обаче. Аз се спра малко, много играя сам. Почна да подавам нещо само. Искам на мене. Его взех. Давай, мощен. Аре. Тройка. Ние сме много добре. Чай сега с къде съм? Ето ме. Ето е там долу. Как е? Как я вкара много. Много зле тост. Чи фаул ли че има, бе?
Какъв фал, бе? Аз си го докосах, фал. Не. Как е такъв скок правих. Дай пускам. Къде бе? Ти паф ли биш? Какво биш той? 9 на 7 за тях. Виждам. Сега ще ги обърнем той. Това беше първата по време ли? Първата четвърта аз пък. Добре, тя пак ще направим пауза. Добре, давайте сега гледаме публиката. Гледаме я. Давайте я скипнем. Не съм аз де съм, напреде. Топкате у мене. Оф, аз трябваше да мина той напред, за съм много съм глупав. Чай, че подам. Его, моя момент! И резултатът става 9 на 9. Какво изравняване? Нищо, че почти ще коша са от мене. Само една тройка има вкарана. Аре, аз като най-високия вземам. Опа! Ей бе! Просто аз съм така играча. Само да ме я подават и я вкарвам. Къде е, момченци? Какъв фал е? Те се объркаха. Какъв фал? Това какви 5 лева? Сега ще правя тия гадни комбинации. Тия комбинации винаги съм ги мразил. При пускането много са ми объркващи. Не. Как е? На мен. Аре, аз съм напред, бе. Подайте стопка. На мен. Аре, подай, бе. На мен, бе. Това беше нещо като запивка. Аз съм най-високото отбора, ме. Аз направо... аз съм с брада, бе. Аз за какво съм на училище даже. Аз героя ще го направих да ми възрастен, не някакъв ученик. Защото с някакви на идея бях забравил, че в кариерата първо започваш като ученик, нали. Той май не трябваше да слагам брадата и да се правя толкова висок. Всъщност аз не исках, видях, че като се правих височината, аз не разбрах. Не знам дали сте сигурни да е точно сте, но аз както казах, не разбирам там височините в Америка. Опа, вземем топката. Тичам. Искам пас. 17-11, просто ги правим, бе. Това е второто по време ли? Че ни вкараха. Ти не знам, мога ли вкара, аз не видях точно кой вкара. Но пак беше тройка. Къде, бе? Можете. Чека как се стреля най-спокойно. Да, 14 точки са мои от 17. Така, асисти 0, откраднени топки 0, 87,5% пак е добре. 17 на 14. Dragons vs Bulldogs. Дай сега влизаме. За това какво спава е, че втората, третата. Да, третата е всъщност. Тук минават по-бързо мачовете, наистина. То в принцип, нали се играят 10 минути. На мен. Его. Айде. На мен ли, бе? Не. Вече станаха 16 от 19.
Не, как го изтървах този? Да, сега сподавам. И това е. Просто много добър е. Тия там учители, треньори, ментори, какви са падат, аз не разбрах. От. Тя къде е? Грейс. Ли. Добре, защото Грейс малко странно. Нали мисля, че някак си по-момичешко е. Така поне съм... Така не съм много запознат сега с американските, точно нали как са имената, но... Така поне предполагам. Не съм сигурен. Дай пас на мен. И аз пробивам! Фал. Как е, те се облъстаха, така ще симулирам. Падна смята, ще симулирам, бутнаха ма. Нищо, че вкарах сега голяма работа. Аз къде ми моя. От. И че го старвах. Симулант. Дай пак. Лича нападнеш, давай. Дай сега тичам. Тук е стопката. Къде скачам аз, дай. Ще го пазя. Пазям топката на мен. Дай сега стичам. Аре моя. Мъжки. Аре. Как те отстравя? Много се зле. Как е? Само един път да стрелям. Нищо. Ма как съм се ухилил някакъв. Сега чакаме, пак гледаме публиката. Много хубава публика. Подкрепяте на. Как зеле се обърнаха главицички на топек. Трябва да направя пак една паузичка. Чай сега с къде е моя. Моя къде бе въобще. Его. Чакай, той ние сме в атака, бе. Но съм бъркан, аз мисля, че съм защита. Не следя въобще играта. Гледайте, поздрав си имам с този. Обаче не са някак си малко ма дразни, че аз съм направо като някакъв няколко годишен възрастен. Излезнам тук сега в гимназия или сме в университета, аз мисля, че сме в гимназия. Барайте седнал на някакъв стол, сега ще обясня тук. Ще гледам, знаеш как обясня, дай сега. Отбор. Айти, отбор. Гласам 18 на 25. Аз не следя много резултата тич. Горе-долу следях, да. Чай, иде му. Така е. Чакай, не виж този. Его. Но няма симуланта. Ко стана, бе? Върнат център ли направя? Час. Как не видях. Защото екрана ми сигналта ми покаже. Така, на мен. Аре! Бях свободен, бе! Ви сте много зле! Аре, свободен съм! Накарай са, не ми подават, бе! Свободен са, не ми подават! Се накараш 3 дни да им подават! Да, че тия ги скипнах. Чекай някакво. Как гледа. Къде е? Там къде са скупчили 3-ма, бе. Бе, те спасвайте, утре ще са. Азе. Дай, бе. Сега, минавам го и този, и ония, и кош. Аре. Сега се оправим един пропуск, не е фатален, 25 на 18. Аз къде скачам направо с памет тригълника? Пак ли? Ти знаете ли колко имат прекъсвания, бе?
Чай, той топка не е получил човека. Аре, на мене. Ай, сега вземаме. Ей, че можа да взема. Дай ми се. Де е моя, Симонта. То какво прави, бе? Вижте го моя този дед пазя някой към ли... Някой си беше отворил устата, някой много странно беше просто. Изглеждаш, някой си беше отворил устата и се не ми викаше, бе. Той са да ми дъха с вратителния си дъх. Да припадна, че му подадат. 28 секунди, 20 на 27 за нас. Просто няма шанс за 28 секунди да ме обърнат. Къде е топката е? Как си само платя сиди? Бил серията с Сити, пусна топката. Чай само, моя. Тус къде е? Не разих, на мен. Мен. Браво, подаде. Айде! И човека ще се измери мажен пробива сол. Охо, тия с на тройки почнаха. Добре, бе, те си имат тактика, бе. Не е като Life 16 да вземат топката и да стрелят веднага. Пас. Са на мен. Какво стана, бе? Свърши времето? Да, свърши времето. Чай викам нищо направих. Поздравявам се, чиста ви загуба. 29 на 20. И това е победа за булдозите. Булдозите побеждават драконите. Сега нещо трябва да чакам със сейва. Сега трябва да правя пак със сейва. И добре. Някакъв колеж ли? Колеж? Без някакъв колеж ще ходя сега. Alonzo Mourning and the answer, Allen Iverson. One word unites these men. Georgetown. Ти. Добре, обясняваш ми. Така обясняваш ми. Не следя какво ми обяснява. Той за някакви колежи. Ти някакъв колеж ли трябва да е? Това Джорджтаун. Той му името. Не знам, не Джорджтаун. Добре, Джорджтаун. Не знам. Да, NBA ростера, тук сега. Вила Нова ли? Пак е някакъв. Сега явно кандидатстват сега някакъв университет, нали? Колко гледам. Сега чай тя паузирам. Може ли не? Сега да паузирам, то само го скипва. Като цъкна бутон за пауза. Добре, не знам дали си чувам някакви кучета ладмета отвънка, едното може би е моето. Бе, айде пак някакви. Бе, аз знам, аз не ме слушам, бе. 25. Добре, то звучи, като гледам, звучи някакъв убедителен, като така постиженията на колежа отбора, ли. Бе, сега ще видим. Бе, защо ти Фрея ли, Фрик? Не, няма как да е Фрея, някакво, защото ти прякора ли ми, какво... Някакво... Наля само Майкъл Алварес, какво ти... Фрикио, някакво такова, не знам как се произнася въобще. Там прякор ли нещо означава, защото аз с дума, кое има, не знам какво означава. Бай, заредим. Сега ще искат някакъв колеж.
Тей, скъпи господин Алварес, it's green. Я разгледам другите, значи. Какви са? Те колко са? Три университета бяха. Добре, този сигурност май няма да е. Или този, или... Не. Това май няма да е. Мисля е този да избера ли. Някакъв си по-спортен ми изглежда, нали. Не само заради снимката с Орела. Чайте сега прочета малко за него. Чайте сега видео искам за този видео също. Чакай, това наистина изглежда убедителен също. Абе... Всъщност аз сега само ги разглеждам. Май не мога... Да, има ретърн само. Така че... Бе, който и тук е enough. Я искам да видя само. Това е пауза или плеер... това е за Player Upgrades. Добре, сега някакво да му апгрейдвам, че всъщност... да, това е училището ми. Чакайте, но всъщност... Да, това мисля да е всичко за, така да кажем, първия епизод. Надявам се да понеже сега когато кача този епизод не знам кога ще стане, но сега не мога да кажа в момента кога ще го кача. Но дано до тогава, примерно, дано играта, не знам дали когато свърши месеца да приключи, играта вече да я нямам, но дано това да не стане. И да, но все пак може би ще го кача този епизод. И да, не забравяйте харесате, коментирате и се абонирате. Може да посетите нашия уебсайт, линк за него ще бъде долу в описанието. Аз бях SSV и до виждане!